So this is my first time talking to Bulgarians, so let me tune my motivation first. За първи път ми се налага да говоря тук в България, така че нека първо да проверя мотивацията си. Hopefully, at least some of the things that I'm going to tell you will be related to the wisdom of the Buddha. Hopefully. Надявам се, че поне някои от нещата, които ще ви кажа, ще бъдат свързани по някакъв начин с мъдростта на Буда. And as some of you may know, И както някои от вас може да знаят, what was realized by the Buddha 2,500 years ago, his wisdom, his conclusion, are still very much relevant today. това, което е било съзнато от Будата преди 2500 години, неговата мъдрост, заключението, до което е стигнал той, е все още много актуално и днешни дни. For instance, I'll extract two out of many of his teachings. Например, аз ще извадя и обясня две от множеството негови учения. He said, all compounded things are impermanent. Той каза, всички съставени неща са непостоянни. And that is true before he taught. И това е било вярно още преди той да започне да преподава. And it is true during he taught. Било е вярно по време на преподаването му. And it is true even today. И е вярно дори и днес. And I have a vague suspicion that is going to be true after 500 years. И имам смътното подозрение, че може би ще продължи да е вярно след 500 години. But then you might ask, what's the point of knowing that? What's the point? I mean, what will this give me, individual being? Но може да се запитаме какъв е всъщност смисъл човек да знае това, какво би дал на мен като индивид. What will this do to the world in general, Bulgaria in particular, and especially me, who is trying to feed myself and maybe my family? What can this do to me? С какво би могло да помогне на света като цяло, на България и по-специално на самия мен, докато се опитвам да изхраня семейството си? I think it can do a lot. Actually, if only some of the elite MBA courses, MBA, economy, some of the really elite economic course students, if they could take the lesson of all compounded things are impermanent, the world will be much more healthier. Мисля, че би могло всъщност много да направи, например, елитните студенти по икономика вземат това предвид, света би бил доста по-здравословно място в момента. Another thing that he taught among many is he said, друго нещо, което той преподава сред многото други неща, той казал,
you know, the question of evolution was always a very hot question. Въпросът за еволюцията винаги е бил много гореща тема. You know, everybody wants to know the origin. How did things began? You know? Всеки иска да знае къде е началото, произхода, как са започнали нещата. Well, as many of you know, Buddhists don't believe in God. Както много от вас знаят, буддистите не вярват в Бог. Buddhists don't believe in God as a creator. Buddhists believe in God, you know, roaming around here, there, doing their things. Just as Buddhists believe in ghosts and butterflies and fishes, and, you know, just like that. Буддистите не вярват в Бог като създател, иначе те вярват в богове, които ходят наляво надясно по същия начин, по който вярват и в духове, в природи, в риби. Buddhists don't believe in an independent creator, almighty creator, that came before everybody. Буддистите не вярват в самостоен, независим създател, който се е появил преди всички. So if you were to ask a Buddhist, so then how did things come about? How is things functioning? The wisdom of the Buddha is things are arising dependently. Dependent arising is one of the Buddha's most important wisdom. Така че ако видите един буддист как са започнали нещата, буддистът ще отговори, нещата възникват от взаимозависимост. Взаимозависимостта е най-важното учение и най-важното мъдрост. Again, you might wonder, how is this going to help us? Отново човек може да се запита как ще приключи това. It will help us a lot, I think. Човек може да се запита как това би могло да ни помогне отново. Okay, take this as an example. Today, the modern world has always we have a lot of suffering, but today we have more than ever a suffering of alienation. Например, в съвременния свят ние винаги сме имали много страдания, но в момента ни много отчуждени. Materially we are doing much better than 500 years ago. В материално отношение сме много по-добре преди 500 години. While living in India, I can drink fresh kiwi juice from New Zealand. Докато живея в Индия, мога да пия свеж сок от киви от Нова Зеландия. And I can talk to my friend who is in California from India, and I can look at his eyes, you know, on real time. И мога да говоря с моя приятел, който е в Калифорния от Индия, и мога да гледам през неговите очи в реално време. And of course there's iPhone. Това е iPhone. Internet. All of it. Amazing stuff. Интернет, всички тези неща, удивителни неща. But happiness? Very difficult. No, happiness. Happiness. Щастието е много трудно нещо. Alienation is more than ever. Alienation is more than ever. Отчуждението е по-голямо от колкото е било изобщо преди. Recently I was traveling with, we have been traveling in Europe, just recently, the past 2 weeks, four of us we have been traveling. And at one point I realized all of us are on the phone. Наскоро пътувахме из Европа и в един момент осъзнах, че всъщност всички по едно време говорим по телефоните си. Not talking to each other. Не си говорим един на друг. Not sharing things. Не споделяме неща. I'm sure. How many TV channels do you have in Bulgaria? Колко телевизионни програми имате в България? How many do you have? 500? 4?
20? Oh. 20? Not so bad. Not so bad. Ако са 20, не е толкова зле. In America, there's about 1,000. В Америка са около 1000. A husband is watching one channel, wife is watching another channel. You know, alienation is a deliberate design of the modern world. Съпругът гледа една програма, жена му гледа друга програма. Отчуждението е целенасочено в съвременния свят. I mean, as you know, както знаете, the signs of no trespassing is everywhere. Знаците частна собственост са навсякъде. In the pretext of human rights, individual space, под претекст, свързан с човешки права, права на индивида, лично пространство. We really try to alienate ourselves so much. Ние действително се опитваме да отчуждим себе си толкова много. And do you know why we do that? Знаете ли защо го правим това? Because we think that we can do it. We are independent. Защото мислим, че това е възможно, че сме независими. We are that Almighty God. We can do it. Ние сме този всемогъщи Бог. Ние можем да го направим. And some people actually get quite close. И някои хора всъщност доста се доближават до това. But then what happens? Но какво се случва тогава? Suddenly they are bored. Внезапно те се отекчават. They need someone to rub shoulders with. Изпитват нужда да се гушат с някой. Lonely. They feel lonely. Чувстват се самотно. They feel left out. Чувстват се изоставени. As you may know, especially in the developed countries, както знаете, особено в развитите страни, depression is one of the biggest problems. Депресията е един от най-големите проблеми. We have everything, but we are still depressed. Имаме всичко и въпреки това продължаваме да сме депресивни. So see, this proves that everything is dependent arising. Actually, we are not independent. Така че това само себе си доказва, че всичко е взаимозависимо възникване. Всъщност ние не сме независими. We are so dependent on everything. Толкова сме зависими от абсолютно всичко. Our mood, our value, our philosophy, our religion, it's all dependent. Нашето настроение, нашите ценности, нашата философия, нашата религия, всичко е взаимозависимо. Всичко сме зависими. What you used to believe 10 years ago, I'm sure you are not believing this anymore. Това, в което сте вярвали преди 10 години, сигурен съм, че вече не вярвате в него. And today, what you believe, probably you will not believe after 10 years. Or maybe after 10 hours even. Това, което вярвате днес, няма да вярвате в него след 10 години или дори след 10 часа. As you can see, the wisdom of the Buddha, just two that I have just extracted, is, I think, very relevant to today's world. Както може да видите, мъдростта на Будата, дори само тези две неща, които обясних от неговите учения, са много актуални в днешния ден. If we can only remember that all compounded things are impermanent, everything is dependent arising, we will not shock as we are going to live another 1,000 years. Ако само можем да помним, че всички съставни неща са непостоянни и че всичко е взаимозависимо, ние учим на нещо. Yeah, we usually when we go to shopping, we shop as if we are going to live for another 1,000 years. Няма да ходим на пазар, след едно ще живеем още 1000 години. And that's how we destroy the earth. И точно по този начин ние унищожихме земята. Then of course, we have a convenient
handkerchief to sort of blame, like people like George Bush, we just blame on him. He's the one who's destroying the earth. I'm just telling you this, as an expression of my joy that the wisdom of the Buddha, it's amazing that it's coming to even, traditionally traditionally completely alien places like Bulgaria. And that is, to me as a Buddhist, this is such a joyful occasion. Казвам ви всичко това, като израз на радостта си от факта, че мъдростта на Будата пристига дори на такива далечни, поне за мен, земи, като България. За мен това е много радостно събитие. But one thing we have to remember. Но едно нещо трябва да помним. Buddhism is a corrosive path. Будизмът е разяждащ път. We have the problem. Okay, let's say we have a problem. And then we have a solution for this problem. Имаме проблем и имаме разрешение на този проблем. But Buddhism teaches you that even the solution is a problem. Но будизмът те учи, че дори разрешението на проблема е проблем само по себе си. So the path of the Buddha is a self-corrosive path. Така че пътят на Буда е един път, който се саморазяжда. I'm telling you this because, as Buddha himself said, казвам ви това, защото както самият Буда е казал, you see, I don't think when he taught, he intended to create an ism. Не мисля, че когато той преподава, той е имал намерението да създаде изъм като будизъм. But it's inevitable because human beings loves isms. Но това всъщност е било неизбежно, защото човешките състав много обичат изми. You know, Buddhism is like a bus, car. Будизмът е като един автобус. Actually, it is. We even use the word yana, Mahayana, Vajrayana. Yana actually means transport, like vehicle. Всъщност ние дори използваме тази дума. Ние използваме думата яна на санскрит, Махаяна, Ваджраяна. Яна по принцип означава превозно средство. Once you take the bus and once you reach to the destination, what do? Щом човек си качи един автобус, след като пристигне и местоназначението си, какво прави? You have to hop out of the bus. Трябва да изскочиш от автобуса, да излезеш от автобуса. This is easier said than done. Но това е много по-лесно за казване, отколкото за правене. Because often bus is so beautiful. Защото често нашият автобус е толкова красив. So many passengers in the bus, we fall in love with the bus. Така че много от пътниците в автобуса ние се влюбваме в самия автобус. That's fine if the bus happens to be your home, but you haven't reached to the other shore. You haven't reached to the other shore. If the bus is your home. Това би било добре, ако автобусът е вашия дом, но вие сте достигнали вече от срещния бряг. Okay, this is just so that, as I said earlier, to express my
kind of excitement that the word of the Buddha has actually came, wisdom of the Buddha has come to places like here. That's wonderful. Така че това е, както казах преди, просто за да изразя вълнението си от това, че мъдростта на Будата е пристигнала на такова място. Това е прекрасно. But I think our main subject that we are supposed to talk tonight is something to do with the teacher, right? Но мисля, че нашата основна тема, за която би трябвало да говорим тази вечер, е нещо свързано с учителя. Well, it is a very touchy subject, by the way. Между другото, е много деликатен въпрос. It's an important subject also. Също така е много важен въпрос. Very important. Много важен. It's very important because много важен, защото you know, last few months, almost a year now, there's a credit crunch and there's an economic problem in the world. Както знаете, през последните няколко месеца, вече става почти година, има сериозни икономически проблеми. But there's one market that will never suffer. There's one market that will never go wrong, that will always stay there. Но има един пазар, който никога няма да се изпадне, винаги ще се съществува. That's a spiritual market. И това е духовният пазар. Wall Street can collapse, but the spiritual market will not collapse. Wall Street може да се стигне, но духовният пазар няма да се стигне. Do you know why? Because as long as there is an insecurity, there is always going to be a spiritual market. Always! Знаете ли защо? Защото винаги, докато има несигурност, винаги ще съществува духовния пазар. Винаги. Now that's okay. Probably that's a good thing, but it is also very dangerous. Това по принцип е окей, не е лошо нещо, но също така е много опасно нещо. Because as long as there's an insecurity, there's a spiritual market. And as long as there's a spiritual market, there is a job for a charlatan like me. Защото до тогава, като има несигурност, съществува духовен пазар. И до тогава, като съществува духовен пазар, има работа за шарлатани като мен. And if you know what goes on behind the door, you don't want to live your life, hold your life in my hand. Ако знаете какво се случва зад сцената, вие изобщо биха искали да поверите живота си в моите ръце. At least you should consider you are lucky that I'm disclaiming it now. Поне трябва да считате за късметли, че в момента ви го казвам това. Because there will be a lot of people, a lot of spiritual teachers who will not do the same. Защото ще има много духовни учители, които няма да го направят, това няма да го кажат. So, let's talk about the spiritual teacher, relevance of spiritual teacher in today's world. Така че нека да поговорим за духовният учител, за актуалността на духовният учител в този свят. First of all, we have to talk about what do we mean by spiritual path. Преди всичко трябва да поговорим за това какво точно имаме предвид под духовен път. Because a lot of the things that we do, all the like rituals and gadgets and props and temples and stuff like that, not necessarily a spiritual path. If it is a spiritual materialism. Защото много от нещата, които правим, свързани с ритуали, храмове, параферналии, това всъщност не е духовният път. Ако е нещо изобщо, това е по-скоро духовен материализъм. So what is, from the Buddhist point of view, what is spiritual path?
Така че от буддийска гледна точка, какво представлява духовен път, духовен път? If you want me to be honest, Ако съм честен, from the end to tell you the Buddhist interpretation of spiritual path, да ви кажа буддийската интерпретация на духовен път, I will say, from an emotional or worldly point of view, so from the worldly point of view, materialistic point of view, spiritual path is the most useless thing. от светска материалистична гледна точка, духовният път е най-безсмисленото нещо. Really, when the spiritual path is so useless, if it is so useless, then that path is quite a genuine spiritual path. Ако един духовен път е действително ужасно безсмислен, тогава този духовен път е действително един истински духовен път. I don't know whether, okay, I'll try to give you some example, something that probably you can relate to. Ще се опитам да дам един пример, нещо, с което най-вероятно можете да се свържете. Okay, maybe closest thing that closest thing that I can give you an example is poetry. Може би най-близкият пример, който би бил да използвам е поезията. Yes, poetry is fairly useless. Поезията е много безсмислено нещо. I mean, from the materialistic point of view, От материалистична гледна точка. even though nowadays, you can make money out of selling the poetry, right? But a good poet, a good poem, is to really, basically, to really touch your heart. It has got nothing to do with materialistic measurement. There's no index. It doesn't help at all with the materialistic world. Въпреки че днес ние може да си изкарате пари от продаване на поезия, но всъщност една истинска добра поезия, нейната цел да докосне сърцето. Тя няма абсолютно нищо общо с материалистичния свят. Another example. Друг пример. Some of you may have been to India. Some of you may have been to India. Някои от вас може да се ходили в Индия. In India, you take all this train journey, right? Hours, days. В Индия се пътува много с влак, в продължение часове, дни. And then you pass through all this no man's land, like completely nobody for hours. И се минава през тези огромни пустеещи земи, в които не се вижда жив човек в продължение на часове. And suddenly you see a beautifully built gate. И внезапно виждаш една прекрасна порта. Nobody's walking through this gate. There's no checkpost or anything. It's a gate for the sake of gate. Никой не минава през тази порта. Няма някакъв пост пред нея или нещо подобно. Тя е порта просто сама по себе си. That is a little bit of a spiritual thing there. Ето там има нещо мъничко духовно. No profit oriented. It doesn't matter whether even people see it or not. They don't even care. Няма никаква печала свързана с това, дори няма никакво значение дали хора виждат или няма никаква му пука. See, as soon as you think, oh, people should see it, critics should see it, it should be rated, it should be sold, you are using it. It's becoming useful. В момента, в който решиш, хората трябва да видят, то трябва да бъде приготвено, да бъде продадено, то започва да става нещо полезно. Yes. So in this sense, така че в този смисъл, spiritual path, from my definition, is a path of ultimate uselessness. Духовният път, поне в моята дефиниция, е един път, който е пътя на абсолютната безсмисленост, без няма полза, безсмисленост. Well,
there are people who wants to do these useless things. Съществуват обаче хора, които искат да правят тези безсмислени неща. I must tell you this story. Трябва да ви разкажа една история. I took a bus from where my monastery in India to the capital, Delhi. Бях взел един автобус от моя манастир в Индия до столицата Делхи. The bus, as usual in India, broke down. The tire punctured. Както е съвсем обичайно в Индия, автобусът се развали гумата. Took like few hours to repair it. Няколко часа трябваше да го правят. And there was two sadhu. Sadhu is like a renounced monk, almost naked, ashes smeared everywhere. И там имаше двама садху. Садхутата са като ученици и монаси, почти голи с пепел посипано от тях. And I have so much respect to Hinduism, so I always like to talk to, Hindu scholars about Hinduism. И аз имам много голямо уважение към хиндуизма и винаги използвам възможността да говоря с индийски учени, с изучени хора в хиндуизма за хиндуизма. So I tried to use Indian language, my broken Indian language. Така че се опитах да използвам своя развален индийски. So one of them, with his perfect American accent English, said, "Do you speak English?" И един от тях с съвършен английски, с американски акцент, ме попита да говорите на английски. Next 2-3 hours we talked. И говорихме в продължение на следващите 2 Wonderful, amazing. Прекрасен разговор беше. And I found out that both of them are graduate in Harvard Law School. И разбрах, че те и двамата са завършили училището по право на Харвард. Did law practice in Seattle for 6-7 years. Successful law firm. Практикували са много успешно право в Сиатъл в продължение на 6-7 години. And one day one of them woke up and thought, what am I doing here? This is totally, useless. This is really, so boring. И един ден един от тях се събудил и се запитал какво правят, това е напълно безсмислено, това е тотално отекчително. Gave up everything and went to India, and now they are walking to Mount Kailash. Изоставили абсолютно всичко и отишли в Индия, в момента ходят пеша към планината Кайлаш, към върх Кайлаш. I tell you, for about a week I got depressed. Мога да ви кажа, че в продължение на около седмица след това бях депресиран. Just thinking about myself, calling myself a spiritual person. I can't even skip a lunch. Просто като си мисля за себе си, наричам себе си духовен човек, че аз един обяд не мога да пропусна. Fantastic, actually. India still has this kind of people, even today. В Индия все още има такива хора, дори и сега, днес, днешни дни. Okay. Spiritual teacher. Добре, духовният учител. It all depends on your motivation. Всичко зависи от вашата мотивация. What are you looking for? Какво търсите? Father, mother, brother, sister, friend, someone to talk to? Баща, майка, брат, сестра, приятел, някой с който да си поговорите. Someone to complain to? Някой, на кога да се оплаквате. Or someone to, exude your tantrum when there's nobody? Tantrum, anger. Някой, който да си излеете яда и да се разпреснете пред него, когато няма никой наоколо. Really, very important. Your motivation is important. Действително, всъщност, мотивацията е изключително важна. Of course, it's difficult. Okay. Разбира се, това е трудно нещо. When ideally we are assuming that you are looking for a spiritual path, a liberation. В най-така идеалистичния план, нека да приемем,
вярвам, че вие търсите духовен път, който е свързан с освобождението, духовен път към освобождение. For that, you can't do it alone. Такова нещо не може да направите сами. You need a support, you need a system. Трябва ви опора, трябва ви система. So you need a teacher and a system, a guide, a map. Така че ви трябва учител, система, водач, карта. Of course, as a human being, convoluted motivation, partially looking for like a father, partially looking for a boyfriend or a girlfriend, partially looking for some kind of like a companion, and then also partially looking for enlightenment or liberation. That's okay. That's how that's how we have to begin. Разбира се, като човешки същества, това частично да търсим баща, приятел, любим и частично да търсим път към учителя и път към освобождението, това е окей. You have no choice, but you have to accept. That's acceptable, actually. Да кажем, че това е приемливо. So, even a little bit of motivation of looking for some kind of a liberation. Така че дори наличието на мъничко мотивация на търсене на някакво освобождение. And when I say liberation, please don't get me wrong of thinking like some kind of a place where you will come back after going there. You come back with a halo and stuff like that. Nothing like that. Погрешно, когато говори за освобождение, не говори за това, че човек отива някъде се връща обгърнат от ореол или нещо подобно. I'm talking about liberation from obsessions. Говори за освобождение от мании. If you meet a teacher, ако се срещнете с един учител, and through his instructions, и чрез неговите инструкции, and his coaching, through his coaching, и чрез неговите напътствия, if you can gradually minimize and do away with your obsessions, it's working. Ако постепенно, чрез това вашите мании постепенно намаляват и изчезват, тогава това всичко работи. And this obsession could be, let's say, you used to iron your underwear after washing it. И тези знания могат да бъдат, например, като свикнали да си гладите бельото, след като го изперете. Maybe starch it even. They put може дори да го колосвате. That kind of obsession, it has to be iron, even your underwear, socks even. Този тип мани, то трябва да бъде изгладено бельото, дори чорапите. Maybe after 1 week of shamatha vipassana meditation, може би след около една седмица медитация шамата и випасана, then you say, okay, maybe no need to start. Може да си кажете, може би няма нужда да ви колосвам чак. That is a little bit of enlightenment there. Това нещо е едно мъничко просветление там. After 2 weeks of shamatha vipassana, you don't iron. След 2 седмици шамата и випасана вече не гладим. Very good. Много добре. After maybe about 6 months of shamatha vipassana, you don't even wash your underwear. След 6 месеца шамата и випасана, може дори вече не си перете бельото. Yeah? Quite good, quite good. Now after 3 years, you don't even mind that people actually are talking behind you about you not washing underwear. След 3 години вече може да дори не ви прави впечатление, че хората ви говорят за това, че вие не си перете бельото. That is really good. Това вече е действително много добре. You have become free.
You have become liberated from social expectations. Освободили сте се от социални очаквания, на обществото. This actually goes more. Това се продължава. Then you might actually end up developing another obsession of not washing the underwear. Може след това да развиете друга мания за не правене на бельото. Then your teacher comes and says, hey, you better wash your underwear every hour. След това вашия учител си дойде и ви каже, хей, ти по-добре да започни да си правиш бельото всеки час. And then, if you can do it without blinking your eyes, след това, ако можеш да започнеш да го правиш това без дори да мигнеш, without thinking twice, без дори да се замислиш върху него, that's it. You have been liberated. това е, освободил си. This is called going beyond dirty and clean underwear. Това е наречено преминаване отвъд мръсното и чистото бельо. The great Indian Buddhist scholar Dzongsar Khyentse said, великият индийски буддийски учен Дzongsar Khyentse е казал, the idiots do bad things and go to hell. че идиотите извършват лоши неща и отиват в адовете. Idiots do good things and go to heaven. Идиотите извършват добри неща и отиват в райските сфери. Only the wise one will go beyond doing good and bad and then get the liberation. Само мъдрите ще преминат отвъд доброто и лошото и ще постигнат освобождение. So, really, very important your motivation. What kind of motivation you have when you are looking for spiritual master? Така че действително е изключително важна вашата мотивация. Каква мотивация притежавате, когато тръгвате да търсите духовен учител? Are you attracted to him because he has so many followers? Привлечени сте към него, защото той има толкова много последователи? Are you attracted to him because he has a hooked nose? Привлечени сте към него, защото носа му е. I don't know, shaggy chest? Shaggy, hairy chest. Космати гърди. I don't know, whatever. You know, human beings have a different attraction. Може да абсолютно всички човешки същества се чувстват привлечени към различни неща. Are you attracted to him because he's always smiling and gentle? Привлечени сте към него, защото той винаги се усмихва и е много мил. Are you attracted to him because he never contradicts you? Привлечени сте към него, защото той никога не ви противоречи. He kind of always agree with you and therefore you like him? Той винаги се съгласява с вас и затова го харесвате. We have to think all of those things. Трябва да се замислим върху всички тези неща. So, okay, now the next question is teacher must? Do we really have to have a human teacher? Следващия въпрос всъщност е, ние действително ли трябва да имаме човешки учител? It depends on your schedule. Schedule? Timetable. Зависи от графика. If you have lots and lots of time, well, maybe you can read a book and you can sort of, get by. Maybe, we are not sure. Ако притежавате безкрайно дълго време, може би можете да прочетете книга и някакси да се оправите. Може би не сме сигурни. It's like driving cars. Това е като шофирането. You don't want a driving instructor, so you read A to Z, page 1 to page 100, like, it's everything.
You have the time, so you read it, memorize it, and then try it, and then again read it. Maybe it will work. Като при шофирането, ако прочетете целите указания от първата до последната страница, ако ви запомните, ако сте много внимателни, ако след това се опитате, може би в един момент ще се получи без някой да ви покаже как се прави. By the time you know how to drive, you'll be like 98 years old. Докато сте се научили много добре да карате, ще сте вече 80-70. If you can accept that, no problem. Ако го приемете това, няма проблем. Now, you don't have much time. Let's say you don't have much time. Но сега нека да кажем, че нямате много време. And you are kind of an impatient person. И някак сте малко нетърпелив човек. You need a teacher then. Тогава вече имате нужда от учител. Because, you know, the driving instructor might not tell you anything about this page 1 to 8, you 1 to 100, nothing. He might never use this. Защото учителят по шофиране всъщност може нищо от тези страници да не ви каже. Той може изобщо да не го използва този учебник. Especially if this driving instructor knows you well. Особено ако този инструктор по шофиране ви познава много добре. Let's say this driving instructor knows you that you are kind of a sleepy person. Нека да кажем, че той ви познава добре и че вие малко сте такива сънливи човек. And then you go to this driving instructor, please teach me how to drive. И отидете до този инструктор и ви молите, научи ме как да карам кола. The driving instructor tells you, okay, drink a coffee. That's the first thing you do, drink coffee. Espresso, double. И той ви казва, добре, значи първо трябва да изпиеш едно кафе, двойно еспресо. That's not in the book, huh? Това не го пише обаче в учебник. Because the book is for general people. Защото учебникът е за общата аудитория. Otherwise, everybody has to drink coffee. В този случай всеки трябва да си запие кафе. The driving instructors will tell you drink coffee because he knows you. Обаче той те познава и затова ти казва да изпиеш кафе. Another reason why one must have a spiritual instructor. Друга причина, поради която човек трябва да има духовен учител инструктор. Is books and the statues. They don't talk. Че книгите и статуетките, те не говорят. So anytime you want to misbehave, you can do whatever you like. Така че всеки път, когато искаш да се държиш неприлично, можеш да правиш каквото си поискаш. If you feel guilty, just go behind the statue and do whatever you like. Ако се чувстваш толкова виновен, просто отиваш зад статуята и правиш каквото Anyway, you think that he will never know. Така или иначе си мислиш, че никой няма да разбере. Okay. Now, on the highest level, По отношение на най-висшето ниво, on the highest level, spiritual master is very important. На най-висшето ниво духовният учител е изключително важен. On the highest level, spiritual master is someone who you hire to destroy yourself. На най-висше ниво духовният учител е някой, който ти наемаш да те унищожиш. That's his job. Това е работа. To destroy you systematically, deconstruct you systematically. Да те унищожи систематично, да те разгради систематично. He might and that involves a lot of skill, by the way. И между другото, това е свързано с много умение. This destroyer might even make you believe that sometimes you are winning. Това унищожаване може дори да
те накара да вярваш, че понякога да вярваш, че всъщност печелиш. Just as you think you are winning, Точно когато си помислиш, че печелиш вече, his job is to pull the rug underneath you. неговата работа е да издърпа килима изпод краката ти. But you ask for it. Но всъщност ти си го поискал това. Okay. Now, having said all of this, let's go back to the spiritual market. След като казахме всичко това, нека да се върнем обратно към духовния пазар на духовността. I have to give you warning. Трябва да ви предупредя. As long as there's in spirit, there is spiritual market. As long as there's a spiritual market, there is going to be all kinds of spiritual masters who claims that they are enlightened, partially enlightened, you know, on the way to enlightenment, all kinds of things like that. До тогава, като имаме сигурност, до тогава ще има и пазар на духовността, и до тогава ще има всякакви видове духовни учители, които твърдят, че са просветлени, частично просветлени, на път към просветлението, всякакви такива. So judging, finding the right teacher is, my goodness, difficult. Така че преценяването, преценката, намирането на правилният учител, това е, Боже мой, много трудно. I think the safest is not to search for the Guru. Мисля, че най-безопасно е да не търсиш гурото. But have aspiration so that you will be found. Но да притежаваш стремежа да бъдеш намерен. Instead of searching, I think being found is important. Вместо да търсиш, мисля, че важното е да бъдеш намерен. Anyway, generally, very generally, if you were to ask me, what should we look for our spiritual master's quality? Но като много общо обобщение, ако ме запитате какво трябва да търсим като качества в един духовен учител. Three things. Три неща. Learned, Да изучим, discipline, да дисциплинираме and kindness. и доброта. All of them are important. Всички те са важни. Being learned is so important. Да изучим е толкова важно. Many teachers are not learned Много учители не са изучени, because no one has time to learn these days. защото в наши дни никой няма време да учи. That's painful. You know, you have to invest like about 30-40 years old, you know, in just learning and practicing. You know, nobody has that little time. Това е болезнено. Човек трябва да инвестира 30-40 години само в учение, в практикуване. Това е трудно, нямаме толкова време. My main teacher, Dzongsar Khyentse Rinpoche, I mean, forget about the studies and all of that. Just the meditation alone, he did inside a cave for more than 20 years. Where are we going to find this kind of person? Моят основен учител, Dzongsar Khyentse Rinpoche, да забравим изобщо за ученето му, само медитация в пещери, той е правил това повече от 20 години, къде можем да намерим такива хора в днешни дни. And this is, you can say, oh, well, you know, as long as there's a food, anybody can do it, that's nothing special. Sure, why not? И човек може да си каже, че това всеки може да направи, нищо толкова специално, що е. But we can also look at his footprint. Но ние можем да видим и отпечатъка от крака му. Legacy. Неговата отпечатък от крака фигуритизм, неговото наследство, което оставя след себе си. There's almost more than 25 volumes of his work, every single bit original, every single
work is just amazing. Има в момента повече от 25 тома негови творби. Всяка една от тях е абсолютно оригинална и уникална и всяка една от тях е удивителна. Learning is really important. Изучеността е действително важна. Just this morning, some of us were discussing about, Тази сутрин някои от нас дискутирахме за to the certain extent, anyone can basically teach meditation. В определен смисъл всеки би могъл да преподава медитация. And to the certain extent, almost any so-called teachers can say, don't dwell on the past, don't dwell on the future, dwell right now, this moment. И в определен смисъл всеки един учител, всеки може да каже, не дай да пребиваваш в миналото, не дай да пребиваваш в бъдещето, пребивавай сега в настоящия момент. And you can even claim that this is the highest teaching of Buddhism. And it's right, actually. И дори може да се твърди, че това е най-висшето учение в будизма и всъщност това е вярно. Now, this also of course depends on you. If you have the superior faculties, such as complete devotion and the trust to this person, probably it's okay. И разбира се, това зависи от човека. Ако вие имате много висш капацитет, пълна преданост и отдаденост на този човек, може би това само по себе си е достатъчно. But not all of us has that kind of superior faculties. We have doubts. Но не всички ние имаме този висш капацитет, ние имаме съмнения. We are critical. Ние сме критични. And in fact, Buddha promoted that. Buddha said, you have to be critical. You should analyze. You can't take things on face value. И всъщност Будата го окуражава това. Той казва, човек трябва да си критичен, трябва да проверяваш нещата, не трябва да приемаш нищо за даденост. That is the beauty of Buddhism. Това е красотата на будизма. That you are allowed to analyze, scrutinize every single teaching. Че ти е позволено да проверяваш, да преценяваш всяко едно учение. Some so-called tantric master can say, hey, you must never ask any questions to whatever I say. You should not have. Well, from the tantric point of view, to the certain extent, he's right. But, again, as I said, if you don't have that superior faculties, if you have a doubt, all kinds of can of worm will be opened. Някой тантричен учител би могъл да каже, че не трябва да поставиш изобщо под въпрос нещата, които казва, трябва просто да ги правиш. И от тантрична гледна точка до някаква степен това може да е така. Обаче, ако човека няма този висш капацитет и ако има съмнение в себе си, ученикът, тогава това би могло да разкрие възможност за възникване на много проблеми. When the teacher is not equipped with the proper knowledge, когато учителят не притежава правилните познания, this kind of teachers tend to teach partial things. Такъв учител преподава частично. Partial knowledge is very, very dangerous. Частичното познание е изключително опасно. So the knowledge, the learned is very important. Така че това учителят да е изучен е много важно. But even more important is the discipline. Но дори още по-важно от това е дисциплината, неговата дисциплина. Discipline boils down to whether the teacher is living up to what he is saying. Дисциплината е свързана в крайна сметка, е свързана с това дали учителят живее по начина, по който говори. You know, some of these teachers, they said to the people, they said, oh, you should renounce this, renounce that. They wear the gold watch, they have the gold-plated teeth, they live in a luxurious. Not really, sort of what they say and what they do is not really harmonized. Знаете, някои учители казват, трябва да изоставиш светските неща, светски живот и в същото време
носят златните часовници, позлатяват си зъбите, живеят сред лукс и някакси няма хармония между това, което говорят и това, което правят. Many teachers talk about love and compassion and tolerance, all of that, but themselves, when they need to exercise that, many of the teachers don't have that. And that's not, that's like a politician, basically. They talk about democracy, but they all want to be a dictator. Много учители говорят за любов, толерантност, но когато в крайна сметка определят тях, те говорят за демокрация, но всъщност това, което искат да бъдат диктатори. So a teacher, second, even more important than the knowledge, the learned one, is the discipline. Така че всъщност при учителя дори още по-важно от това да е изучен е личната дисциплина. Now, even more important than that is kindness. Още по-важно и от това е добротата. Even though teacher may be not that well educated, дори учителят не е чак толкова изучен, probably not that even disciplined, maybe he drinks a little bit too much of vodka. Може дори да не е чак толкова дисциплиниран, може да пие малко повече от необходимото водка. I don't know, stuff like that. But if he is kind, но ако той има добро сърце, е добър. And when I say kind, actually what I mean is if he is interested in your enlightenment, not just to make you happy, to really make you reach enlightenment, that is kindness. Meaning he might even scold you, he might be rough, he might be manifesting everywhere because he's interested in your enlightenment. That's kindness. И когато говори за неговата доброта, имам предвид, че той действително е заинтересован от твоето просветление. Това не означава задължително да се държи добре с теб, може да е груб с теб, може да проявява всякакви необходими неща, но действително да се интересува от теб и от твоето освобождение и просветление. So, learned, disciplined, kindness, these are general sort of character of a right teacher. Така че изученост, дисциплинираност, доброта, това са общите характеристики на правилния учител. Okay, I'd like to conclude this Бих искал да завърша това. by giving you my suggestion. Да ви дам своя съвет от себе си. Especially for those who are totally beginners. Особено за тези, които са напълно начинаещи. Instead of really going crazy about not having a teacher or having a teacher or whatever, вместо да се притеснявате за това да имате учител, да нямате учител или каквото да било такова нещо, you should first invest ample time to study, hear the teachings, study it. That is your insurance. Първо трябва да инвестирате достатъчно много време в изучаването на ученията, в слушане на учение. Това е застраховката. Don't always trust just your inspiration. Не дайте винаги да се доверявате просто на вдъхновението си. Because inspiration is just a feeling. Защото вдъхновението е просто чувство. You know, if you count on that too much, one day when you have no inspiration, then what do? Защото ако разчитате на това прекалено много, един ден, когато се озовете без вдъхновение, какво ще правим? And in this day and age, we don't always get inspired by things, you know. We actually, it's the opposite. И в тази епоха, в която живеем в това време, ние не винаги се вдъхновяваме от неща, всъщност става обратното. So if you are interested in a spiritual path, study it. Така че ако се интересувате от духовния път, изучете го. Read. Четете. Ask questions. Задайте въпроси. Argue.
спорете, hear the teachings, да слушайте учението. then contemplate. След това размишлявайте върху тях. Hearing and contemplation, as I said, is your insurance. Както казах, слушането и размишлението е вашата застраховка. And then, unless Buddha has no compassion or omniscience, it is impossible that you will not find the right teacher. You will always find the right teacher. Don't worry about it. И след това, освен ако Буда не притежава никакво състрадание или съзнание, вие ще намерите правилният учител. Изобщо, винаги ще намерите правилният учител. Не се притеснявайте изобщо за това. It's there, easy to grab, but you have to prepare your hand, the grabber, first. Вие сте се подготвили да хванете възможността. Okay, well, I've run out of things to say now, so if you have questions, I'm happy to answer you. Свършиха ми нещата за казване, така че ако имате въпроси, ще бъда щастлив да отговоря. If not, then we'll go on. Ако не, ще си отида вкъщи. Do you want to ask questions? Искате ли да зададете въпроси? Yes. I understand my question not sound a little bit strange or vulgar. Very good. So I apologize. Stranger the better. Because when I was going to Thailand, I was visiting there some monasteries and places, and I know it's traditionally Buddhist country. Mm-hmm. So, and I know that ahimsa is basic teaching of Buddha. Yeah. So it was somehow very strange for me that it was so hard for me to find vegetarian food, practically impossible. Yes. And even when I was going to monasteries, I've seen the monks eating meat. So I don't know what to think. Can it be a time? Okay. Може ли само да ви помоля на български да го кажете? Просто ми беше, измисли първо, ако е странен или изглежда провокативен, че не е това целта ми. Скоро, като бях в Тайланд, посещавах различни места, и като знам, че Тайланд е традиционно буддистка страна. За мен беше странно, че беше толкова трудно да се намери от теб каквото и да е вегетарианска храна. И дори когато посещавах някои буддистки манастири, и виждах и там следа месо, ако в същото време едно от основните учения на Буда е ахимса, не насилие. Помолих да обясни това, защото за мен беше странно. Не мога да държа. Buddhism has, many different, tradition is not the right word. Buddhism has many different discipline. В буддизма има много различни видове дисциплини. Given to different group of people. Които се следват от различни групи хора, които създават различни групи. Different people have a different capacity. Различните хора имат различен капацитет. Let's go right to the top. Нека да отидем направо на върха. There was a great king called King Indrapati. Имало един велик крал, наречен крал Индрапати. He asked the Buddha, he invited the Buddha for, food, lunch. Той поканил Будата на един обяд на храна. And then he requested Buddha, И след това той помолил Буда. you are an enlightened being. Ти си едно просветлено същество. I also want to be enlightened. Аз също искам да стана просветлен. But I don't want to get rid of my queens. Но не искам да изоставям кралиците си.
I don't want to get rid of my elephants and horses and the ministers and the subjects and all this, kingdom. I don't want. I want to keep them. Изобщо не искам да изоставям слоновете си и поданиците си и всичко това. Искам да си ги запазя тези неща. And you are an omniscient Buddha. You must know a path. Ти си не се знаеш Буда, ти би трябвало да знаеш път. Surely your path must be not only limited to people who can abandon their wives and, Определено пътят не би трябвало да е ограничен само на хора, които могат да изоставят жените си. Okay. To this king, he taught the discipline of Tantrayana. На този крал Буда да преподава дисциплината на Тантраяна. This is the beginning of a different discipline, which now we can call it a tradition. И това е било началото на една различна дисциплина, която в момента може би бихме да наречем традиция. Then there is a discipline that, as you said, that is taught to a certain group of people, and this teaching actually went to the Far East, Southeast Asia, mainly Southeast Asia. След това има една друга дисциплина, която е била преподадена също на специфична група хора и тази дисциплина в последствие се е разпространила в Юго-Источна Азия. Actually, that teaching is probably the teaching that is taught to the most common people. Всъщност това е, може би, учението, което е било преподавано на най-обикновените хора. Okay. In the eyes of the most common people, how do you like to have your spiritual master? В очите на най-обикновения човек, как би искал да бъде това духовен учител? If given a choice, a bare feet or a cowboy boot? Ако имаш избор, какво би предпочел? Да е с боси крака или да е с каубойски бутуши? Serene, simplicity, or a, Rolex watch dangling, iPhone, all of that. What do you like? Избор между простота и, примерно, Rolex часовник, който дрънка iPhone. Кое от тези две неща би предпочел? I think common people like that serenity. Обикновените хора мисля, че определено бих избрали простотата външния. Even in Christianity, I've noticed that they love Saint Francis of Assisi, right? I think they seem to really love. You ask, why do you like Saint Francis of Assisi? Oh, he was beggar. He really, he was simple. See, people like that. Дори в християнството много хора харесват Свети Франциск от Асизи. И защо? Защото той просто е вода много прости обикновен неосложнен живот. Хората харесват това. Don't worry, I'm answering your question. Не се притеснявай да отговарям на въпроса. Because your question actually needs a background, it has to have a context. Защото този въпрос има нужда от някакъв контекст. So to this kind of people, Buddha also came as a serene monk, begging bowl, all of that. Защото при този тип хора Будата също така е ходил като обикновен простичък монах с купичка за милостиня и всички тези характеристики. Now his instruction to monks is they have to go and beg food. Still today. Неговата инструкция към монасите, например, е, че те трябва да ходят и да изпросват храната си. Нещо, което те правят дори и в днешни дни все още. I have actually made lots of offerings myself, begging, offering to them. Аз всъщност самия съм правил много такива приношения на такива монаси. Now their instructions is you have to accept whatever is given. That is the instruction. И тяхната инструкция трябва да приемеш каквото те дадат. That is the monk instruction to monks. Това е инструкцията дадена за монаси.
So this got misinterpreted as a okay to eat meat. It's got nothing to do with the okay to eat meat. И това в последствие е било интерпретирано погрешно като окей, да ям месо. Всъщност самата инструкция няма абсолютно нищо общо с това дали е окей да се яде месо. This discipline requires you eat whatever is given. Самата дисциплина просто изисква човек да яде онова, което му е дадено без преценява. Next time when you go to Thailand, you should try that. You can, they will come and beg, and some will offer rice, some will put sweet in it, some will put like all kinds of things. I don't know how they eat it. It's like cakes, ice creams, everything mixed in one begging bowl. This is what happens. Следващия път, като отидете в Тайланд, може да пробвате това да видите. Те в купичките си получават всякакви разнообразни неща, рис, сладолед, пастички и всичко това се смесва. Дори не знам как успяват да го ядат. Anyway, that discipline flourished in places like Thailand, Sri Lanka, Burma. Тази дисциплина процъфтява на места като Тайланд, Шри Ланка и Бирма. Now, then there's another discipline, Сега има и друга дисциплина, which is flourished in Japan, Korea, China. която е процъфтява в Япония, Корея, Китай. You go to any Buddhist community, you will never find any meat. Там, ако отидете в която и било буддийска общност, никой не можете да намерите каквото и да било месо. They are fanatically vegetarian. Те са фанатично вегетарианци. So there's that discipline there. Така че там съществува тази дисциплина. Now then you go to another places like Tibet maybe, След това отидете на други места, като например в Тибет, where the Tantrayana discipline is taught. където се преподава дисциплината на Тантраяна. Now the Tantrayanic discipline is, if you are given a plate of food and a plate of shit, you should not have any difference and eat both. Тантричната дисциплина е, ако ти дадат чиния с храна и другата ръка чиния с солина, тантричната дисциплина е да изобщо да не разграничаваш и изяждаш и другата. So you are not supposed to even have a concept vegetarian, non-vegetarian, blah blah blah, all of that you are not supposed to have. Така че не би трябвало изобщо дори да притежаваш концепцията вегетарианец, не вегетарианец, всички тези неща изобщо дори трябва да ги притежаваш. But that is the actual Buddhist teaching, but human beings always misinterpret. Това е всъщност това буддийско учение, но човешките са винаги интерпретират погрешно. This is why I was telling you earlier, education, lineage, knowledge for the teacher is so important. Точно за това ви казах преди това. Изучеността, това човек да се образова, тези неща за един учител са толкова важни. You can go to Tibet and there's even more hideous thing. Може да отидете в Тибет и се срещате дори още по-ужасяващи неща. You can look at the wall painting and there's like a deity, men and female and male deity embracing together, having a sex, like right on the temple wall. Like completely, visible, X-rated, totally. Можете да отидете в храм и да видите, примерно, нарисувани такива божества в сексуален съюз, при което се вижда абсолютно тотално всичко. Това е вътре в храма. Oh, so many people get put off. И толкова много хора се отвръщат от буддизма заради това. Especially people from Sri Lanka, Thailand, and Burma, they scold Tibetans a lot. Особено хора от Шри Ланка, Тайланд, Бирма, те много критикуват тибетците за това. This is Buddhism? Те казват, това ли е буддизъм? How can this be Buddhism? This is having sex. This is so bad. So, Как може това да е буддизъм? Те правят секс, това е толкова лошо. Okay. Body? Yes, what is an emotion or what is mind? Oh, actually, I forgot it. But anyway, yeah, ahimsa, right? Ahimsa.
Ahimsa is a relative philosophy of Buddhism. It's not the ultimate. Ахимса, философията за мен си е относителна буддийска философия. Тя не е абсолютно, не е крайното нещо. Of course, this does not mean that ultimately you are allowed to kill. Of course not. Това естествено не означава, че от крайна гледна точка е окей да се убива, разбира се, не означава нищо такова. Ahimsa is one specific discipline. Very important one. Very important. Ахимса е просто една специфична дисциплина, изключително важна дисциплина. But it is not imposed to every single one. Но това не е нещо, което се налага бива налагано на всеки. I can tell you a story. There was once a butcher. Мога да ви кажа една история. Един път някога е имало един касапин. He said, well, I want to, practice the spiritual path, but I'm a butcher and I have to kill. Той каза, аз искам да практикувам духовния път, но аз съм касапин и на мен ми се налага да убивам. So how should I begin? Как бих могъл изобщо да започна? Buddha said, okay, start with not killing right after the sunset until the sunrise. Take this vow. И Будата е казал, добре, започни с неубиване от след залез слънце до преди изгрев слънце. Този обет плани. Now, of course, this does not mean that Buddha is allowing you can kill as much as you like during the daytime. Of course not. И това избира се не означава, че Будата позволява убивай колкото искаш през деня. Избира се, че не. Okay, what is mind? Body, emotion. Well, body is mind, right? Emotion? Okay, you are asking two questions. What is emotion? What is mind? What is body? Okay. Okay. Въпросът е какво е тяло, какво е емоции, какво е ум. Body is very, very big term. Терминът тяло е много сериозен, много голям термин. Okay, so first let me, the complete explanation of the body, you need to really hear the complete teaching of the Mahayana. I mean, to hold the yanas, right? So it's kind of difficult. За пълното обяснение на тялото, трябва да чуете цялото обяснение на Махаяна, всъщност на всичките поясници, много трудно нещо. Okay, do you get angry sometimes? Някога ядосваш ли се? Only sometimes? Само някога ли? Sometimes, many times. Yeah, but basically, you don't get angry permanently every second, every moment. Но основата си не се ядосваш постоянно, всяка секунда, всеки миг. No. Because you also love somebody. Защото някъде обичаш. Right? You can't do it kind of together, right? So my answer is, when your anger goes, it means that your anger can go, remove, disappear. И моят отговор е, че когато гневът ти изчезва, това означава, че гневът може да изчезне, може да And the next is love, let's say. И да кажем, че следващото е любовта. Totally opposite two things can come and go. Right? Могат всъщност да дойдат две напълно противоположни, противоречащи си неща, могат да дойдат и си отидат. That platform, that ground where two opposites are going up and down, that's body. Okay. So, two opposite things. Well, I have to explain because I translated body as body. Body. Okay. So, значи,
Човекът пита за бодхи, санскритския термин бодхи, просветление. Значи говорим за просветление, емоции и ум. И Ринпоче обясни, че тъй като е възможно възникването на противоречащи си противоположни емоции, възможно е възникване и изчезване на противоположни емоции. Това, което остава като основа, когато тези неща си заминат и което присъства съответно, преди тези неща да се появят, това е бодхи, просветлението. Okay, second question. Emotion is easy. Emotion is pain. So that's it. Вторият въпрос. Емоцията е лесно нещо. Емоцията е болка. Suffering. Това изчерпва всичко. Емоцията е страдание. Okay, now, what is mind? Сега, That's a very big one. какво е ум? Това е много голяма тема. Okay, Buddha himself said, Самият Буда е казал, when somebody as an answer to the question, what is mind? като отговор на въпроса какво е ум, Okay, listen to this answer. чуй сега отговор. Okay, carefully. Внимателно. Because this answer has 3 points. Защото този отговор има 3 момента в него. And one answer has 2 contradictions. И един отговор има 2 противоречия. So you have to listen very carefully. Така че трябва да слушаш много внимателно. As an answer to the question, what is mind? Като отговор на въпроса какво е ум, Buddha said, Buddha said, mind. Буда е казал ум, There is no mind. няма ум, Mind is luminous. умът е сияен. First portion, he indicated there is mind. При първия момент той е показал, че има ум. Second portion, there is no mind. Втората част няма ум. Then third again, contradicting the second one, mind is luminous. След това на трето място отново противоречейки на второто, умът е сияен. Out of these three, От тези три, we can explain the 3 vehicle чрез тези три можем or да the 3 sermon of the Buddha. Можем да обясним трите колесници и трите така наречени завъртания. Everything he taught in places like Varanasi Всичко, което той преподава на места като Варанаси, is more to do with the first one. е повече свързано с първото. Many teachings that he taught in places like Vulture's Peak is related to the second one. Много учения, които той преподава на места като върхът на решоярите, са повече свързани с второто. And many other teachings are related to the third one. И много други учения са свързани с третото. But you will have to ask this, again. Okay, what is mind? Ще трябва да се зададе отново този въпрос. Добре, какво е ум? We can divide them into 2, relative and ultimate. Можем да разделим нещата на две, относително и крайно, абсолютно. Relatively, mind is one that does the thinking. В относителен смисъл, умът е онзи, който извършва мисленето, Projecting, проектирането, perceiving, възприемането, all of that. всички тези неща. What is the ultimate then? В такъв случай какво е крайното? Buddha. Буда. That's all I can say right now. Това е единственото, което бих могъл в момента да кажа. Okay, any more questions? Първата част на въпроса will you come again and will you do
some trainings. What? We come again to Bulgaria. And then? We will do trainings here. Trainings. Oh. Well. Yes. Well, trainings, I don't know about trainings, but I hope I will pass through Bulgaria. I want to see the Black Sea. Да, не знам какво да са семинари или обучение, но бих искал да мина през България, искам да видя Черно море. My only knowledge of the Black Sea is through Tintin comic book. Единственото нещо, което знам за Черно море е от комикс. Okay. You said that spiritual path is useless. From the materialistic point of view. Yeah, but if it leads to a lack of asceticism, that also in a materialistic point of view very useful. Oh well, if you want to think like that, you're already becoming a spiritual person then. Yeah, that's what I was saying. If only MBA students can learn this, world will be much better. Може ли само на български да си кажеш въпрос? Човек наистина започва да мисли така, това значи, че вече е започнал да се превръща в духовен човек. И както преди Rinpoche каза, ако студентите по икономика действително научат тези неща, това би било много лесно нещо. You are thinking like a spiritual person now. Ти в момента мислиш като духовен човек. Because from the materialistic point of view, защото от материалистична гледна точка, if you have less obsession, ако имаш по-малко мани, economy will collapse. Икономиката ще се срине. Economy is strong only when there is strong obsessions. Икономиката е силна само когато съществуват силни мани. So the materialistic people are so happy, more insecurity, more obsession, more ironing the underwear means you can sell more iron board, more soap, more soaps, more starch. Материализма се радва, колкото може да има повече несигурност, мани, гладене на бельо, така може да се продават повече юти, повече дъски за гладене. I don't think Buddhism will flourish so much in the world. Аз всъщност не мисля, че буддизмът ще процъфти толкова много в света. Because it's not a materialistic friendly religion. Защото тази религия не е в хармония с материализма, не е в приятелски отношения с материализма. Like many other religions, like Islam, for instance, is very much close. I mean, part of Islam is like the religion and the state is not separated. Много други религии, например, част от ислям, религията и държавата не са разделени. In Buddhism, we don't even have a wedding ceremony. В буддизма ние дори нямаме сватбена церемония. How do we have one, actually? Как бихме да имаме така? When two couples are here, do we say, look, everything's impermanent? Така, когато застане двойката пред нас, ходим, кажем, вижте,
Because if you say, oh, you'll be forever happy, then you are contradicting with the Buddha. Ако кажеш спокойно винаги ще сте щастливи, вижте, който е учител на Будата. So Buddhism is not going to flourish so much. That's okay, no problem. Така че будизмът няма да процъфти толкова много. Това е окей, няма проблем с това. Because if we want so many Buddhists, then we should really simplify Buddhism. Защото всъщност ако толкова много искаме да има много будисти, ние ще трябва доста да опростим самия будизъм. But, you know, like in all the Buddhist prayers, we never pray, may all earth be filled with Buddhists. We never pray like that. Но в всички будистки молитви ние никога не се молим нека целият свят да бъде изпълнен с будисти. We only pray, may all become Buddha. Buddha is not Buddhist. Ние се молим само нека всички да станат буди. Един Буда обаче не е будист. You know, if someone like me, you know, simplify Buddhism. Ако някой като мен трябва да опростява будизма, Like all Buddhist women must wear socks. например всички жени будисти трябва да носят чорапи. They cannot reveal their toes. Изобщо не могат да показват пръстите на краката си. All Buddhists must not eat chicken. Всички будисти не трябва да ядат пилеш. All Buddhists must sleep 3 times during the day. Всички будисти трябва да спят 3 пъти всеки ден. I tell you, През деня. 2 months, half of Bulgaria will become Buddhist. Мога да ви кажа, че за 2 месеца половин България ще станат будисти. Because you know, people actually love orders and stuff like that. Buddhism is too free, to do whatever you want kind of thing. You know, that it doesn't work. Защото хората страшно много обичат заповеди. В будизма нещата са прекалено свободни. Прави каквото искаш. Това по принцип не работи лесно при хората. Okay. Oh, okay. How many more? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, start from here. Yeah. Could you explain the concept of anathema? Does it mean that the self is an illusion? Look at your hand now. Погледни си сега ръката. When you look at your hand, Когато си погледнеш ръката, you always make at least 3 mistakes. правиш винаги поне 3 грешки. You always are looking at, you know, one hand, you know, hand as in one, not the whole. Винаги гледаш една ръка, в смисъл, с единство в ръката, една ръка. That's your first mistake. Това е първата грешка. Because, you know, hand is made out of blood, skin, bones, vein, nail. Защото ръката е направена от кръв, кожа, кости, вени. Right? But you never say, can I shake your bone? Но никога не казваш, може ли да ми подадеш костта си. The second mistake you make is you think this moment's hand is exactly the same as yesterday's hand. Втората грешка, която правиш, мислиш, че ръката ти от този момент е абсолютно същата ръка от вчера. Yeah? But it's changed. Но тя се променила. It's very ironic because you have just bought a moisturizer. Това е много иронично, защото ти точно си купила увлажнител за кожа. Because if it is same, you don't need moisturizer. Ако е абсолютно същата, не се е променила, тебе не ти трябва изобщо увлажнител за кожа. The third mistake is you think this hand of yours is independent. Третата грешка е, че си мислиш, че тази твоя ръка е независима. That it is totally free from all the other conditions and causes.
че е напълно свободно от всички останали условия и причини, обстоятелства и причини. But this is not true. Но това не е вярно. You have a hand there right now, Имаш там сега една ръка, thanks to the ceiling not falling on over it. благодарение на това, че тавана не пада върху нея. Now, that's an analogy for you. Ето една аналогия за теб. So, the concept so-called hand, the whole hand, the one hand, the permanent hand, the independent hand is a total false. Така че концепцията за ръка, една ръка, постоянната ръка, единната ръка, това е цялото нещо напълно фалшиво, независимата ръка. That's exactly how it is said. Азът е точно по този начин. The self is just like your hand. Азът е точно като ръката. That's all I can say right now. It's too big, the subject. Това е всичко, което бих могъл в момента да кажа. Това е много голям въпрос. Как да балансираме духовния път и професионалното развитие, светския живот? How to balance the spiritual path and professional career, worldly. How to balance the spiritual path and the worldly Professional career. professional career. Oh! No, actually, you should not balance it. Всъщност изобщо не става въпрос за баланс. Because when you talk about balance, you are making it into two. Защото когато говорим за баланс, автоматично разделяме тези две неща. You should ask how to make it into one, actually. Всъщност правилният въпрос е как тези две неща станат едно. And that is very possible. И това е много възможно. Oh, man. I'm trying to get an example now. That's something. Опитвам се да измисля пример в момента за това. I think I've already told you a little bit about ironing the, what is it? Ironing the underwear. Мисля, че малко поговорим за знанието на underwear. Okay, since we talked enough about underwear, let's talk about the time. Добре, сега като говорим достатъчно за бельото, нека да говорим за световиските. The time, you know, sometimes do you wear tie? No? Носи своята връзка. You don't like. But how about if you go to a job interview? Но ако отидеш на интервю за работа, Very important job. Работата е много важна. Something that you have always wanted, Нещо, което винаги си искал. right? And you will only get it because of one time. И ще получиш само по силата на връзка. So you will put on this tie, Така че сами си тази връзка. this ridiculous, useless piece of cloth. You will put it on your neck. Това смешно и напълно безполезно парче плат. It's not comfortable. То не е удобно за носене. You can't even put a coin inside. Дори можеш стотинки кони. You can't even put a coin inside. Дори It's стотинки really не можеш useless. да сложиш, вътре напълно, тотално безполезно. But you wear it because you can get a job. Но ти го носиш, защото то може да донесе работата. So you are playing. So you are playing. So as soon as you get a job, immediately you take out. Така че за да можеш да получиш работа, да си внимателно за връзка. That's how you should look at the worldly life, your career. Точно по този начин трябва да разгледаш светския живот, кариерата. It's only feeding you. Тя само те храни. It's only benefiting you and maybe some other people also. Тя те помага по този начин, може би помага и на някакви други хора. You understand what I'm saying? Разбираш ми какво казвам? You are doing this as a means, as a tool. Правиш това като средство, So
if somebody tells you you should become the Prime Minister of President or Prime Minister here, Prime Minister. you should become the Prime Minister of Bulgaria, you should do it. Ако някой ти каже, трябва да станеш министър-председател на България, трябва да го направиш. Reluctantly. С нежелание. A reluctant Bulgarian Prime Minister will be the best Prime Minister ever. Министър-председател на България, който е с нежелание на този пост, би бил най-добър министър-председател. You are only doing it because it's going to benefit the nation. Правиш го само защото ще благодетелства нацията. Yeah. Okay. What? You wish to do something? Restraint is not always the best idea. Sometimes you should just do it until you are so exhausted. Okay, the next one. Yeah. What is samsara? Simple question. Okay. But important, this question. Let's go back to the hand. When you look at the hand, you look at it with the three mistakes. That's ignorance. Right? And then you trying to protect this illusory hand, you buy moisturizer, you eat vitamins, blah blah blah, all of that, you create action. That's action. И след това ти се опитваш да защитиш тази иллюзорна храна, ти си купуваш увлажнители, ядеш витамини и това е второто нещо, действието. Then the result temporarily moistured hand, but then immediately dries off, and then after as the year goes by, more and more older. You understand? И след това резултатът е една временна увлажнена ръка, която много бързо изсъхва и с изминаване на годините устарява все повече и повече. That's the result. Това е резултатът. Ignorance, action, and the result. Невежество, действие и резултат. And the result gives more rise to the ignorance. So this tree is going round and round. That's called samsara. И резултатът поражда още повече невежество от първото и тези три неща се въртат отново и отново. Това е самсара. Okay, that's it, right? Was there somebody? No. Okay, last one. Buddhist point of view of a person who is born
another side of the world. Yes. Може би само български въпрос. Да, въпросът ми е, взимам преди това, което вече чухме за не търсене на гуру, а имаме да бъдеш открити от учителя. Също това, че човек има свободна сила да избира. И все пак съм да чуя буддийска гледна точка, дали това, че се даде на определена част от земята, означава, че е по-добре да следваш учения, които са типични, които са за местността. Или ти не си ограничен и можеш да си харесаш учението, което си поискаш. Понеже темата тази вече беше за учителя. So, is the Buddhist point of view when you are born somewhere at a place where there is traditional teachings, traditional to the place? Should you try to follow the local traditions, or should you or are you free basically to follow? It's a weird question. Should you follow the Buddhist tradition? No, not Buddhist tradition. Should you try to abide by the local spiritual teachings? Oh, I see. I think this is something to do with the Dalai Lama, what Dalai Lama said, right? Oh, I don't know. Okay. This is really to do with your own choice. Huh? Това е напълно свързано с личен избор. I mean, look what's happening here. Вижте тук какво се случва в момента. Some of you are interested in Buddhism. Някои от вас се интересуват от буддизъм. And when that happens, when that karmic wind blows, И когато това се случи, когато задуха този кармичен вятър, no matter what, you will be blown away through that direction. вас ще ви издуха в тази посока, без да можете нищо да направите. Where I was born, it's really traditionally a very strong Buddhist country. Мястото, на което аз самия съм роден, традиционно е много силна буддийска страна. But until, like past 10 years, Christianity is growing. Но през последните 10 години християнството също се развива там. Christianity is growing quite rapidly, actually. Всъщност християнството доста бързо се развива. And some of our old lamas, they say, what is this, what is that? Of course, karmic wind is blowing. И някои старите лами казват, каква е тази работа сега, да става, но разбира се, кармичният вятър си духа. When the karmic wind blows, calculations, mathematics, science, technology, none of this works. Когато задуха кармичния вятър, изчисленията, калкулациите, науката, технологията, нищо от тези неща не работи. Until 1994, I didn't even knew a phenomena called Bulgaria exists. До 1994 година аз дори не знаех, че такова явление като България съществува. 1994 is thanks to Lechkov and what's his name? Stoichkov. Thanks to them, wow, they beat Germany. Strong team. Wow, where is this Bulgaria? До 1994 година, благодарение на Лечков и Стоичков, Оланите победиха Германия, къде е България? And now I'm here. И ето ме сега тук. So karmic wind will carry us everywhere. Така че кармичният вятър е навсякъде. Okay. Very nice to have this experience and this opportunity to share really one of the most ancient wisdom of India. Това беше много приятна за мен възможност да споделя тази много древна мъдрост на Индия. Talking about karmic wind, I'm sure Bulgaria Bulgaria must have
that force of wind is stronger than many other nations. Говорим за кремичен вятър и всъщност съм сигурен, че в България може би този вятър е доста по-силен от много други нации. You know, the first ever Buddha statue was made by Greeks. Ако знаете, първата изобщо буддийска статуя на Буда е направена от гръци. There's even an account like, the King Ashoka has sent Buddhist monks to Greece or Macedonia or something like that. Дори се счита, че крал Ашока е изпратил буддийски монаси до Гърция или до Македония или някъде до тези земи. So the force of the wind must be quite close. I had it 3 hours drive. Така че това е 3 часа до Гърция да с кола, така че силата на вятъра може да е доста силна тук в тези земи. And anyway, as I said, most important thing is to really study and contemplate. That is your insurance. Но, както казах, най-важното нещо е действително да учите и да размишлявате. Това ви е за страховка. Feelings, experiences, they're nice, but they're like a mist. They come and they go. Чувства, преживявания, те може да са хубави сами по себе си, но те са като мъгла. Те идват и си отиват. Okay, so that's it. Fine.